Най-кратката приказка – Джани Рудари. Веднъж трима разказвачи си направили състезание. Победител трябвало да стане този, който знае най-кратката приказка. Първият разказал приказка от 100 думи, вторият разказал приказка от 50 думи, третият останал мълчалив и нищо не разказал. Е, и попитали другите двама, няма ли да кажеш нещо? Аз вече свърших моята приказка в заглавена мълчанието е злато. Другарите му признали, че неговата приказка е най-кратка и му връчили награда, но така и не се разбрало каква е била наградата.